грешка! Ако светът ти обърне гръб, то и ти обърне гръб на света. Но мен не са ме учили така. Тогава ще научиш нов урок. Повтаряй след мен. Хакуна матата. Какво? Хакуна матата. Никакви грижи. Хакуна матата. Колко мъдър съвет. Хакуна матата. Май звучи добре. Живей спокойно, гледай само напред. Най-върховната стратегия. Хакуна матата. Хакуна матата? Да, нашето мото. Какво е мото? Нищо, какво се моташ тук? Я слушай, с тези думи забравяш всичко на мига. Така е. Вземи за пример Пумба. Да, той беше един ладок. Когато аз бях ладок. Върха си. Мерси. Откри, че притежава чуден аромат. С лекота би да слеч от него всеки примат. Аз съм финна душа, нищо че съм тлъст. И боли, щом открито те соча с пръст. И обяса. Той ме тъйца. Я потъна от срам. Има си срам. И не може да мръдна. Горкия дом. Който искам да... Ей, Пумба, не пред малки деца. О, простете. Хакуна матата, колко мъдър съвет. Хакуна матата, май звучи добре. Живей спокойно, гледай само напред. Слушайте се, най-върховната Стратегия. Хакуна матата. Добре дошъл в нашия скромен дом. Тук ли живеете? Живеем където си поискаме. Думе там, където дупето ти седне. Толкова е красиво. Гладен съм. А пък аз бих изял цяла зебра. Свършили сме зебрите. Или антилопа? А-а. Хипопотам? Не. Слушай, малкия, като живееш с нас, ще ядеш като нас. Хей, това прилича на отлично място за вкусовийки. Като крехко пиленце. Лигав, но питателен. Това са редки деликатеси. Пикантно и много приятно хрупкаво. Много ще ти харесвам. Наслонки, Лалкия, това е прекрасен живот. Никакви правила, никакви отговорности. О, тази отония спълнеш. И най-хубавото, никакви грижи. Какво ще кажеш? Ами, Хакуна матата. Лигав, но питателен. Антей! Живей спокойно, гледай само напред. Най-върховната стратегия. Хакуна матата. Хакуна матата. Хакуна матата. Хакуна матата. Хакуна матата.